Добър ден, уважаеми зрители! Предаването Код култура днес от 100 ателиета, проект на галерия Резонанс, скулптурите и картините на Танас Москов, галерия Възраждане, Великденско вино в Пловдивския куклен театър. Спектакълът можете да видите на 30 януари. С проекта от 100 ателиета, галерия Резонанс и художествения директор на арт-салона Антония Димитрова дават възможност на зрителите да направят пътешествие в най-интимния свят на твореца. Ателието «Света е светих за артиста», място за работа, но и за размисъл, за среща със себе си, място убежище, духовно, интровертно, креативно, понякога и мистично. Изненада за зрителите е новата изложба на Танас Москов, галерия Възраждане, неочаквана и необичайна. В нея авторът, освен чудесните си изработени с голяма фантазия скулптури, показва за първи път пред широката публика живописни платна. Тук художникът е неузнаваем, обърнат към себе си, търсещ ново емоционално поле за изява. Великденско вино или обвинение срещу свещено дякон Игнатий Левски и ловешките труженици, отправени от Кръстьо Тотев Никифоров в Долнокрайската черква Света Богородица. Пиесата на Константин Илиев беше поставена от режисьора Лео Капон в Пловдивския куклен театър преди 3 месеца. Това е спектакъл за храма, за онзи храм извън нас, който ние, човеците, сме построили в името на Бога, и за онзи храм вътре в нас, който Бог е построил в името на човека. И как чувството за вина руши храма, и онзи отвън, и онзи вътре в нас, и за стремежа ни да се срещнем с Бог, и за страха ни да се срещнем с себе си. Да вземе да доди тук, да се причисти като човек, да излезе на той хубаво място, да погледне отгоре осъма, къщата да погледне, да му се зарадва душата. Проектът на Антония Димитрова и галерия Резонанс от 100 ателиета включва 100 творби на 100 автори, сътворени в 100 ателиета и 100 филма, създадени за тези 100 артисти. Този проект е във формат 100. И както е известно, галерия Резонанс работи в тази сфера вече от доста време и те стават запазен знак на галерията, тези формати 100, защото действително се изисква много усилие, много вдъхновение, продължителен труд и следователско-артистична работа, за да може да се състави и да се създаде един такъв проект във формат 100, съответно и изложбите към него. Наистина е мащабна тая дейност, която извършихме, и аз се радвам, че днес след новите 100 станва факт и този проект от 100 ателиета. От 100 ателиета обърнах се към тези ателиета, защото и аз имах мое лично ателие, в което времето като че ли беше безкрайно. И аз имах среща със себе си в това ателие, защото ателието е място сакрално, то е място убежище, освен че е място за работа, то е място за да се обърнеш към света и навътре към себе си. И най-вече е мистично място, но си е едно реално пространство, в което авторът създава, съзидава, и това е чудесното, да можеш да го покажеш и на зрителите, те да могат да се докоснат до процеса на съзидание, до творчество, защото много пъти се митологизира този процес в ателието. То е едно такова пространство, което не е комуникативно, за разлика от галерията, която е една социално активна среда, и ние използваме тази галерия, за да може да предоставим на зрителите възможност да се докоснат до съзиданието и творчеството в това артистично пространство, ателието. И на практика нашето желание е да приобщим зрителите към това артистично пространство. Затова сме се постарали да направим 100 филма за всичките тези 100 автори, които ще представим в галерийното пространство на 3 етапа.
И тези 100 филма съдържат отделни детайли, сакрални моменти от различните ателиета, в които аз съм ходила вече като галерист, не като художник, а като човек, който иска да покаже другите. Защото аз съм раздвижвана от тази емоционална памет, когато аз имах мое собствено ателие и когато създавах галерията, реших, че ще направя така да показвам всички автори в галерията, не само с тяхните творби, но и да създаваме по един филм за ателието на автора, който пък следва се влива в по-големия филм от галерийното пространство, от произведенията на авторите, от аранжирането и се получава един много целокупен авторски продукт, бих казала, артистичен от една страна, който е един голям документ, за да може в бъдеще ние да съхраниме паметта за нашите автори. В тази изложба аз съм включила автори, които вече не са между нас. Това са Ален Руа, Христо Стефанов, Димитър Киров, Бояджана и Колю Карамфилов. Незабравимия Колю, който на Коледа ми подари една негова работа, една графика, която е посветена на сонетите на Шекспир и се нарича «Пътят на духа, преследвай ти». Това е част от сонет, който той ми написа на гърба на картината и ми каза: «Заповядай, Тони, това е за тебе. Много ти благодаря, че ме включи в проекта за Антарктида, че моя работа заминава там». И аз съм Колю. Коле, да. Не Коле, не. Коле, да. И типично в неговия дух ми каза: «Аз ти следя по интернет, без жена». Така че знам какво се случва в галерията и много ти благодаря за това, че си ми включила да бъда на Антарктида, на белите снегове на Антарктида. И така, ние се опитваме в това галерийно пространство да съхраним тази памет, да продължим живота на тези артисти, които вече не са между нас. Същото важи и за Димитър Киров, за Бояджана, с които също съм комуникирала в по-далечно време и за тях също има филми, които може да се наблюдават в галерията, на екрана, на телевизора. Ние специално сме направили такава възможност да може всеки зрител да се докосне до ателието чрез този филмов продукт. От друга страна, от всяко ателие аз взимах по нещо, което е инструмент, с който авторът е работил и съхранява в себе си тази енергия на самия художник. Било то четка или пък шкрапела или някакъв друг инструмент, графичен, въженце, верига от машина. Най-различни неща са ми давали, включително и боички и големи маслени топки от маслена боя, включително и ръкавици. И всичко това съм го принесла тук в галерийното пространство, защото тези неща носят духа на сътворението и прехвърлят творческата енергия на самия автор чрез тези инструменти в галерийното пространство и всеки би могъл да се докосне до тях като веществен продукт, докато филмите са един визуален продукт. И ние ще направим и една визуална разходка в тези ателиета, за да видим как творбите, които са създавани там, защото те във филмовия материал съществуват тези творби, как те се експонират в галерийното пространство и стоят по коренно различен начин, защото ателието е едно такова място, в което се създава. И бих казала, че не само пространството ателие е това, което изчерпва понятието студио или ателие. Това са и тези мисловни пространства,
които са в самата глава на художника. Не е необходимо между четири стени да се създава самото произведение. Автора мисли в продължение на 24 часа върху това, което иска да създаде, и в неговите мисловни проекции се съдържа всичко това, което той след това успява да материализира. В самото ателие всъщност се получава материализацията на този духовен продукт, на творческия акт. Ние ще се опитаме в рамките на три етапа да представим 100 автори с техните 100 произведения, включително и 100 атилета. Може би и аз накрая вече ще успея да си направя един филм за моето атиле, като се издира старите снимки, които имам. Но това ще бъде в следващите етапи. Този първи етап в себе си е събрал, може да се каже, тежката артилерия на нашия художествен живот, защото между авторите са много значими художници в лицето на Иван Русев, на Димитър Чулаков, на Константин Денев, на Ангел Станев, на Иван Нинов, Никола Певичаров от пловдивските автори е тук, също Атанас Хранов, Емил Попов, Стоян Цанев, Милко Бошков, Станислав Памучиев, Стефан Лютаков, Лили Кучукова, Ален Руа, Стоян Куцев, Илияна Манукова, това Анета Дракошано, която е от Румъния, обаче живее в България. Имаме и чуждестранно присъствие в лицето на Карим Хелми от Египет, на Оксана Стретийчук от Украина, много Зиятин Нуриев от Турция. И в следващите етапи ние ще представим още повече чуждестранни художници, защото аз исках сега да се концентрирам върху българското и в частност върху пловдивското изкуство, но в следващите етапи, които ще бъдат много по-концептуални, аз съм предвидила много автори в рамките на 25 държави ще участват тук. Една част от тях действително ми изпращат и готови филми, готови видеа за техни атилета, което е още по-хубаво, така че се получават много различни като изказ и филми, освен различни като изказ и произведения на изкуството, изразните средства също са различни и така се получава едно голямо разнообразие и формата е много интересна и се надявам, че ще бъде интересно на зрителите тази изложба да я съзерцават в продължение на един месец, защото след това следва втори етап. Междувременно пък искам да съобща и една новина за първи път за вашата телевизия, че сме поканени на изложба в Венеция, която ще се състои в рамките на Венецианския карнавал. Така че по това време галерия Резонанс ще присъства в Венеция и ние ще покажем български автори, наши творци в едно галерийно пространство, което е много различно от тези магазинни галерии, които са изпъстрили Венеция. Това е едно много духовно пространство и аз се радвам, че точно там ще успеем да покажем българско изкуство. В третия етап този проект ще гостува в Австралия. Защото, за да може да обхваним и авторите от Южното полукълбо, ще бъде по-интересно точно там да се ситуира самата изложба. Аз ще принеса някои от работите на наши автори от Северното полукълбо и междувременно пък и всички автори, които са от Южното полукълбо, ще присъстват на тази изложба, която ще се състои през април месец.
Така че тази изложба ще има също и международен характер. Освен, че присъстват автори от чужбина, тя самата ще бъде пътуваща, ще пътува по света и ще показва нашите атилета на нашите творци. Междувременно пък галерия Резонанс е първата, която стъпва на Антарктида, така че чрез тези произведения на авторите, които се проектират върху белотата на снега, се прихвърлят и атилетата на тези автори, така че този проект на практика съществува и на Антарктида. Аз съм депозирала вече и друг проект, който е посветен на пловдивските атилета, защото те си имат своя чар и заслужава и те да бъдат ознаменувани по някакъв начин и документирани артистично. Така че в тази фундация 2019 също съм представила друг проект, който е посветен пък на пловдивските атилета. Да видим кога ще го направим и него. Просто ни трябват много сили, защото аз още от създаването на галерията съм мислила, че ще направим такъв проект. И съм ходила и съм снимала в атилетата на авторите още от първи автор, който беше Веско Велев. Аз пътувах до Дълбок дол, за да мога да заснимам неговите много красиви къщи, които той току-що ги беше направил като атилета, не само за него, но и за други автори. И аз още от тогава реших, ще заснимам атилетата и ще ги показвам на хората, защото за зрителите аз съм забелязала, че е много интересно да наблюдават едно такова атиле. Тук е цветът на българската художествена нация, защото наистина имаме чудесни творби и това се вижда от пулсациите в галерийното пространство. Тя звучи по корено различен начин, галерията в момента. И аз винаги се стрема към това, винаги да има разнообразие, освен в изказа и в аранжирането, и в представянето на творбите. Творците допуснаха в своята света, светиха ателиетата си. Когато влезеш там, не ти ли става понякога малко тъжно, че го няма твоето ателие и че ти го замени с тази голяма галерия? Ами да, до някъде ме носталгично, бих казала. Тъжно ми е, защото аз имах наистина свое пространство, в което се чувствах много добре, но тогава бях обърната прекалено много навътре към себе си. Сега осъзнавам, че аз имам друга мисия, друга задача, да се грижа за другите, да представям другите и то в най-добрата светлина. И аз това го правя с най-добрите си чувства, които имам към авторите. Те може би го усещат това, че това е един човек в мое лице, който е сроден по душа, който усеща идентично нещата като тях и затова аз ги мотивирах те да бъдат съпричастни с моята идея и да реализираме съвместно този проект, защото действително без тяхното съгласие аз не бих могла да го реализирам във вид на изложба и на филмов материал и затова съм благодарна на всички, които участват в този проект. Въпреки, че всички те са ми казвали, това за мен също е много интересно, много приятно, защото то ще ми рекламира по някакъв начин, не само в България и в чужбина, така че ние изпълняваме нашата съпричастност един към друг по този начин и си мисля, че трябва да има повече галеристи, които да се грижат за това.
защото комерциалното явно, че остава на по-заден план. Аз представям такива творби, които са по-различни, не са с такъв комерциален характер, но по този начин ние пък и възпитаваме зрителите, като все повече и повече ги допускаме до авторите, до тяхното сакрално пространство, защото по този начин те успяват да се доближат до истинското изкуство. Хубаво е това, че има ателиета. Аз действително замених едното с другото, но мисля, че това е хубаво, което се случва в галерията. И вече в рамките на 4 години правя всичко възможно, за да може моите приятели и художници да се чувстват добре и да знаят, че има кой да ги показва. И то в най-добрата им светлина. Чувстваш се добре и в кожата на галерист. Да. Преминала съм през няколко етапа. Най-напред художник, след това и колекционер, сега съм и галерист. Така че общо взето обхванах трети страни на триъгълника и може да се каже, че така мога и от високо да погледна на изкуството глобално. В най-общ план бих казала, че е хубаво това, че имам възможност да пътувам и да си правя някакво сравнение между това, което ние показваме тук в галерията и това, което го има в международните артистични пространства. И заради това, винаги когато имам възможност, аз пътувам. Ето на когато бях в Берлин, на тяхната нощ на музеите и галериите, аз не стоях така, ми ходих и заснимах ателиета. Когато бях в Австралия да гледам тяхните галерии с аборигенско изкуство, също заснемах ателиета на австралийци. Когато бях в Венеция, също организирах. В Венеция исках да видя това международно биенале, което наистина е уникално, международното биенале на съвременно изкуство, но се доближих по някакъв начин и до италианските художници и установих контакти с други галеристи. Така че галериста не трябва да стои в галерията. Той стои до толкова, доколкото да може да организира нещата, да може да ги експонира по най-добрия начин. През останалото време той трябва да се движи между художниците, между колекционерите, между медиите. Така също много е важна и тая подкрепа. Значи четвъртата страна, четвъртата точка, ако бих могла да кажа, освен художника, зрителя, галериста, това е човека от медиите, който дава възможност всичко това да се популяризира, така че аз много благодаря. Галерия Възраждане е подредена изложба на Танас Москов. Той е трето поколение артист от известната творческа фамилия Москови. Завършил е художествената гимназия Цанко Лавранов в Пловдив, а на изкуството на скулптура се учи от баща си Петко Москов, един от най-добрите български монументалисти. Член е на Дружеството на пловдивските художници, прави самостоятелни изложби, има участие в общи експозиции у нас и в чужбина. Любимият материал за работа на Танас е камъкът. Неочаквана експозицията на младия творец в Галерия Възраждане. Освен прекрасните скулптури, той показва и серия от живописни платна, излезли от дълбините на душата му. Не мога да кажа, че живопис това нямам тая смелост. Това са картини, рисувани са в различни времена, по различно време, в различни състояния. Да речем, че благодарение на нашите домакини от Галерия Възраждане, най-накрая съм се пристрашил да покажа това дет крия. Чувства, емоции? Най-вече. Най-вече се чувства емоции. Това е импулс. По принцип, човек е добре да експериментира винаги. Да не се съобразя с дадено нещо. Да, винаги има едно нещо, което му приляга най-много, не спора, но мога да го намериш от първия път, мога да го намериш, може и да не го намериш. Та така. И да кажем, че пробвам от всичко. Обичам, харесва ми да рисувам. И да ми... Това е нещо специално. Харесва ми да прави камък, харесва ми да прави метал.
въобще всичко свързано с тази сфера ми харесва. И нормално е да експериментирам. Хубаво е всеки художник да експериментира. С камъка имаме специални отношения. Това е нещо, което ми се отдава най-много и там ми е. Лесно ми е, ай така се израза. Докато рисуването е трудно. И това е привличащо. А когато на нещо привлича, е хубаво да му обърнеш внимание. Не знаеш какво ще намериш с него, в него и така нататък. В България никога не е било лесно за творците, без значение млади или възрастни. За творците винаги е трудно в България. Надявам се някой ден да не е така. И все пак те работят, ти също работиш, не си спрял. Всеки не спира да работи. Когато това нещо ти е в кръста, няма как да спреш. Невъзможно е. Една от картините си нарекал аз. С човешка фигура и носене на огън. Това ли е мисията на изкуството? Оха, не знам каква е мисията на изкуството. Само знам, че чрез изкуството човек може да покаже много неща на останалите хора. Напред, на всички го желая. Хубава година за България и много здраве на всички. Атанас казва, че най-големият критик на творбите му е неговата майка, изкуствоведа Светла Москова. Голямата ни фамилия във времето е така установила своя почерк и мисля, че това, което е показал в сферата на скулптурата, с любовта му към камъка и метала, този път показва едни нови неща, много интересни според мене. Защото камъкът е много важен за скулптура по принцип и комбинацията на различни видове цветове камък, ако мога така да се изразя, и представят ни много честни, ако мога така да се изразя, отношения и взаимовръзка между автора и самия материал, в който е работил. За първи път се представя с живопис, защото понякога един художник, независимо дали е скулптор, дали е живописец, има нужда от промяна. И тези творби живописни, които е представил тук, за мен са едно тръгване към една нова вселена от негова страна. Една живопис, която все още не е прецизирана, но въпреки всичко, всяко едно платно носи своето послание, своя живот, свой път, бих казала, защото винаги една изложба са крачките на всеки един творец с желанието да се представи, с желанието да усъвършенства, да върви по своя път, защото всъщност винаги съм си мислила, че всеки човек, когато се роди, има нещо драснато в сферата на представите ни за Вселената, за божествеността. Всеки един човек, дали е поет, дали е музикант, дали е шлосер, дали е шофьор, няма никакво значение. Но съдбата по някакъв начин се проявява и дава надежда за бъдеще. Мисля, че неговия път не е бил толкова трънлив, но въпреки всичко, това, което виждаме, което е представено в галерия Възраждане, една галерия, която винаги дава шанс на младите хора, с приятелството между авторите и галеристите, с желанието и любовта, с което си контактуват. Мисля, че тази изложба е наистина едно интересно попадение, нещо, което ме кара да се чувствам горда.
Имах щастието да гледам през студентските си години първата постановка на Великденско вино на изключителния режисьор Леон Даниел с Георги Меладинов в ролята на Поп Кръстю. След това пиесата на Константин Илиев имаше богат сценичен живот. Поставяха и режисьори като Иван Добчев, Дамян Поп, Христоф Асен Шопов и ред други, а Поп Кръстю изиграха великолепни актьори, между които Иво Русев, Никола Пашов, Никола Тодев, Стоян Миндов, Велко Кънев. И ето, че тази пиеса заживя на сцената на Пловдивския куклен театър. Спектакълът, създаден от режисьора Ляо Капон, сценографа Димитър Воденичаров, композитора Христо Намлиев, Кергана Стаматова, мултимедийни ефекти и анимации и актьорите Виктор Бойчев и Румен Караманов, кара публиката да затаи дъх. Продължавам да се чувствам опиянен от това, че все пак успяхме да направим Великденско вино, казва Виктор Бойчев. Премиерата беше в октомври в началото, но след това имаше доста прекъсвания. И спектакъла така върви с закъснение активния му живот. И както всъщност мога да кажа, че сега в януари и февруари ще бъде най-активната част от така, представянето на този спектакъл. Не само в Пловдив. В Пловдив ще има едно представление на 30 януари и на 20 февруари след Деня на Левски, а иначе на 17 февруари и на 25 февруари ще има в Бургас и в София представление. Така че представлението върви и така, това, което планирахме да направим преди 2 години, всъщност се случва сега. Тази пиеса Великденско вино на Константин Илиев, може би заедно с Нирвана, са двете неща, които никога няма да бъдат неактуални. Да, така е, и смятам, че това са му пиесите, които всъщност го правят един от авторите, които ще останат в историята на българския театър, с многото му други пиеси, които също са прекрасни, но тази, бих казал, и Нирвана наистина са двете му най-добри пиеси. Между другото, подготвяме за пловдивската публика и Нирвана ще гостува с Фомато феврари месец също тук. Така че, както се казва, ще има някакъв месец на Константин Илиевите най-добри пиеси. И все пак, като че ли доза дързост, доза кураж се иска да посегнеш пак към тази пиеса, защото тя си играе повече от 30 години, доста успешно, има много добри, с много добри режисьори и още по-добри актьори. Ами да, в интерес на истината, когато аз исках да стана артист, тази пиеса започна да набира сила, т.е. 83-та или 84-та година беше премиерата в Театър София. А в 86-та година аз гледах 136-тото представление на Жоро Миладинов. Това е, според мен, един безспорен лидер в така спектакъла, което се признава и от автора, и от многото хора, които са гледали този спектакъл. Разбира се, през Никола Пашов в Смолен, където пак Леон Даниел е правил, през Иван Добчевото Великденско вино с Велко Кънев, и разбира се много други, които аз сигурно няма да мога да изредя. Пиесата е поставена над 35 пъти всъщност и въпреки това тя е толкова актуална, толкова съвременна, именно с така историческата си правдивост, тъй като голяма част от текстовете, които е вплел, както каза Виолета Дечева, от 80% от текста са на Поп Кръстю. Тоест, това е от неговия требник, от неговите записки, от неговото писмо, дописка до вестник Марица, която така и не е стигнала до вестник Марица на времето, за да разболи тайната по предаването на Левски. И те са толкова искрени и истински, и така са заредени с истинност, че няма как да не трогнат човек, който прочете или чуе тези думи. Те са толкова пълни с всичките ни български комплекси, те са толкова пълни с желанието за прошка, за в случая в лицето на свещеник, така Евхаристията, едно от най-важните тайнства на църквата, даването на причастие и прошка. Т.е. това всичкото успяло да направи в всичките тези години този спектакъл, един спектакъл, който ще продължава вечно, няма как да спре. И винаги ще има поколения, които ще преоткриват пиесата. Наскоро самия Константин Илиев го постави в Пазарджик,
Всъщност ние тогава направихме с Лео Капон разговора с него, тъй като аз си признавам, аз още от студент мечтая за тази роля и посягането към нея също не е случайно. Всъщност така идва един момент на натрупан опит, на натрупана, ако щете, горчивина, на натрупани положителни неща, които в един момент така заговорват в теб, че ти не можеш да се спреш, искайки да направиш определено заглавие. А това съвпадна и с годишнините на Лео Капон, с моята, с тази на Румен Караманов. И така тогава го решихме преди 2 години, че ще го направим, и то се случи. Место да драсни към Влашко нататък, да са ни чуй, ни види, що да ни идат на конакът, че да се отърват от него еднаш завинаги? Ами другият Никола? Аз мисля, че не направихме само на себе си подарък, а направихме подарък и на пловдивската публика, и на публиката там, където ще гостуваме, защото винаги, винаги българина трябва да се връща към този момент на прошката. Това е забравен момент. Много малко хора в момента, в дадените моменти, които нашата църква дава възможност да се вземе причастие, го правят и го правят искрено и не разбират смисъла на това. Всъщност смисъла на взимане на причастието на кръвта и тялото Господне е в това да изповядаш преди това всичките си грехове и да започнеш живота си на чисто. Да започнеш живота си с, така, с някакъв чист старт. Това е очищение или не знам точно как да го нарекат така, в едно изкупление на всичките грехове, които ние трупаме неминуемо, работейки и живеейки. Всеки един прави своите малки грехове и този момент на изкуплението е изключително важен. Аз мисля, че така, в народопсихологията на българина това никога не е влязло достатъчно силно като религиозно убеждение. В смисъл, че ние все още сме прекалено езичници. Прекалено сме далеч от възможността да, така, да пречистиш себе си чрез покаяние. Имаше такъв филм на времето, който така, с много силен вик крещеше за покаянието. Тази пиеса също крещи за покаянието, и то не само на един човек. Всъщност той споделя, че покаянието е всеобщо, че всеки има своята малка вина и когато всички я споделят и я изповядат и след това се причастят, могат наново да започнат. Аз мисля, че дори в момента политическата ситуация е подобна. Тя иска покаяние и съответно примирение между хората, които правят политиката уж в името на един народ, а пък той излиза точно наопаки. А може би това се случва, защото ние понякога идеализираме много, а идеала и реалността при нас се разминават. Ами аз мисля, че от времето, в което започна демократичния процес, така идеализирането някак си отстъпи на втори план. И отстъпи прякото и идеализиране, т.е. прякото желание на всички да, така, да участват в някакъв обществен идеал. Всеки намери своя идеал и всеки искаше чрез своя идеал да промени едва ли не обществото, което е невъзможно. Става обикновено точно наоборот. И затова смятам, че именно в новия тип идеализиране на отношението ни към мястото, на което живеем, с хората, с които живеем, с политиците, с които живеем, би трябвало да даде така новия морал и новия идеал и новото общество на тази държава, ако тя наистина иска да съществува. В противен случай просто тя ще си отиде и няма да има. И може би да потърсим и вината малко и в себе си. Не само да обвиняваме другите. Ами, всъщност това е основата на покаянието и причастието. Тук не обвиняваш другите. Тоест, значи в религията свещеника, който присъства на изповедта преди да приемеш причастието, де-факто той не стои по някакъв начин, за да чуе дори това, което ти ще кажеш,
а той е там, за да може, ако ти кажеш, не съм аз виновен, виновен е еди кой си, еди кой си, еди кой си, което е до голяма степен тема на съвремието ни, да каже, потърси вината в себе си все пак. И всъщност отчистването от греха и решението на Поп Кръстю в финала на пиесата на нашия екип е именно това покаяние. Покаянието, което е вътре в себе си. Да, всички са виновни, но всеки от нас също в себе си носи своята, дали по-голяма, дали по-малка вина за всичко това, което ни се случва. И не случайно изрежда така една плеяда от 12 имена на съучастници или на събитийници или на хора, с които са били на една трапеза и са говорили едни неща в даден момент, а са се случили съвсем различни. Ти самия с какви чувства пристъпи към тази пиеса, с какво вътрешно усещане, че трябва да постигнеш? Всеки от нас, когато поеме към направата на един спектакъл и на една роля, иска в крайна сметка да реализира в това част от себе си. Аз дълбоко разбирам, че за тези 50 години и вече и една в този живот съм направил много неща, но много неща не съм направил и всъщност това е някаква и равносметка за самия мен. Просто в дните, в които можех, всеки ден минавах през храм Света Марина, който е близо до нас, и буквално желанието ми за, така, за покаяние беше изключително силно в цялото време на подготовка на пиеста. То се случва някакси от само себе си. Аз не мога да го режисирам. Това не е някакъв процес, който управлявам. Т.е. това е спонтанно. И в крайна сметка това в някаква степен и даде, предполагам, че голяма сила на искренността, която има в представлението. Представлението е искрено. Представлението е много искрено и от сърце споделено. Това са всичките моите, на колегите ми и на целия български театър, успехи и неуспехи, на град Пловдив, на всички нас в тази държава, които искаме нещо да се случи и да стане нещо по-добро. Каквото им заповеда Исус и приготвиха ягнето, като се стемни. Напомня ви, че този изключителен спектакъл за греха, покаянието и прошката можете да видите на 30 януари. Ако все пак го пропуснете, очакват ви в залата на Кукления театър и на 20 февруари. Да усетите разрушаването на храма, онзи отвън и онзи храм вътре в нас. И да изживеете своя катарзис. Речи, истина. Истина ви казвам. Приятен ден с програмата на телевизия DCTV. Бъдете с предаването Код култура и следващата неделя, точно в 11. Довиждане!